200 за чистачки. И едно на ум. 450. Плюс 8 по 47. Плюс 120. 600 евро. Излизат само частите. 600 евро! Да, 600 евро с 20% отстъпка без ДДС. С отстъпка това? Да. Да. Вай. Сега, момент. 540 за това. На ум плюс 7 по 214 плюс 160 и 700 евро за труд. Без ДДС 30% отстъпка. Остава 6 плюс 7. 1300 евро. По 1,95. По 2600 лева. Лева? Да. Това е. Много скъпо, майстор. Така е, сега няма как. Майстор, ето... Да. ето Сега ще ги всички, проборим, няма проблем. За бензин. 2, 3, 4, 2300, 400, 2000 и 600. Идеално? Точно. Благодаря, майстор. И аз благодаря. Довиждане. Довиждане. Аз може тръгва. Да, давай. Тръгва, майстор. Давай. Ама и ти си един... Що го оскуба така, бе? Как съм го скубал, бе, човек? Как съм го скубал? Подкрепям правителствената политика. Ко? Какво? Вестници не четеш ли? Моля? Виж какво пише тук. Да работим за увеличаването на чуждите инвестиции в България. Хващаш ли?